новото видео. Айде да играем. И ще знам, че Roblox е най-популярната игра и за това играем нея. Roblox е най-популярната игра. Но много е най-популярна. Вие си знаете. 12 минути. Не може без 12 минути. Ха-ха. Вие се хванахте. Аз съм през телефон. Не, през таблет съм, де. Обърка се. И вие хора, ако искате да сте добри ютубери, по-добри от мен, лайквайте и се абонирайте. А сега, като в играта, ще се обада. Не, няма се обадим, няма да се прекъсвам. Съм вашите хора. Хората не се прекъсват. Никога не се прекъсват хората. Хората никога. И ще играем ето тази игра, където ви списа на екрана. Даже можем да джойнем тази, защото ми е най-добрата приятелка из планетата. Котомакото. Влизам в публика, сам ще гледа. Няма кой да чака по 2000 минути. 2000 минути. Няма кой да чака. Ама. Играта е за над 5 годишни, пък аз съм на 6. Не ме интересува. Който е за... Не, няма да ми е таков. Казах ли ти си? Ще ая, трът. И свюза. Напитва. Пуса. Те му всяки. Добре, рот митик. Хора, играеме. Абе, спри, бе! Спри, ма! Само заграбиш! Само граби та! Та само граби! Не е чест. Тук има само локи блоков. Един бенгрец. Аз съм един много бенгрец. Много съм беден. И орангутяни си тос. Аз съм най-беден. Защо ме лъжете? Аз съм толкова беден. Сигурно 4 минути снимам нищо. Аз съм някакъв само с едно проси аз. Няма 5 минути вече. 5 минути ми са тук. 5!
ще туса. Че това е мега вътре, бе. Браво на мен, браво на мен. Браво на Богородица, даже. Даже как ти ужасния троях, бе. Троях, да, и ти ми вземи тост. Ти ми го вземи. Да ми го слуша, направим трет. Че ще ми помогнат? Тест. Еми хора, аз малко бях забравила, че не снимаме. Опа! Бралито самито. Аз искам злото.
Човече, искам другото, искаме това. Човече, искам това. Просто бях забравил, че снимам. Много се извинявам за неговоренето. Много се извинявам. Моя грешка. Много се извинявам аз. Много се извинявам. Наистина много се извинявам. И то много. Пътлито самито. Да. Хора, пак забравих, че снимам. Не помня, че снимам. Съжалявам, отново се извинявам. Скам! Не мога да взема топия Лъки Блок. Скам са. Скаме. Хора, скаме, стойте само малко. Малко изчакайте. Чакайте, хора. Това е пълен скам. Тук нямам чекпоинти. Как го изменявам? Както разбрах, има нов евент. Обичате ли тази игра? Ако е така, може ли да се лайкнете видеото? Да бъде, за да качвам всяка вечер от 10 часа. Готово. Някакво тъпо. Ой! Чао, хора!